сега допълнително. При положение, че улиците в града ни са в дупки, снимат ги хората. Онзи ден ходихте на 20-ти да внасяте цветя там на плочата на професор Марин Върбанов. Видяхте ли улицата в какво състояние на тази улица? Видяхте ли? Да, видях. Видяхте ли? Предполагам, че примерно ако някой чужденец дойде и реши да види родната къща на професор Марин Върбанов, ще стане много очарован, ще остане. Ще остане очарован от това, което вижда. Господин Петранов, ние сме запазили в автентичен вид, затова е така. Да, точно и улицата до там ми дайте да ги върнем обратно на земни пътища. Така е било едно време. Не е имало асфалтирани улици, били са земни. Върнете ги тогава в автентичния им вид. Не, ще сложим повече плочи по улицата и ще кажем, че това са все пак исторически. Добре, благодаря ви много за уточнението. Значи не съм ви разбрал, да искате автентично да бъдат улиците. Затова сте ги оставили в това положение, нали? Улиците на Оряхово да бъдат в дупки, целите едва ли не кални и така нататък, точно за да бъде Оряхово в автентичен вид преди 100 години. Много се радвам, че при вашето управление искате да върнете Оряхово 100 години назад, без асфалтирани улици. Моето предложение е да бъде отхвърлена тази докладна. Нито е уточнено къде ще бъдат тези 4000 лева. Тук малко го играете двамата с господин кмета на доброто и лошото ченге. Единия иска 6230, другия вика, не 6230, 4000 си четам само. Сиреч, вижте колко съм загрижен за Оряхово. Супер! Много добре. Та предложението ми е да отхвърлим тази докладна. Ясно е какво ще бъде гласуването, но отново ви обръщам внимание, че тъй като касае общински средства, бих желал и това е моето предложение и следващото да бъдат поименни, за да могат гражданите на Оряхово да видят кой как гласува. Благодаря. Благодаря ви. Господин Петранов. Значи тук става въпрос за развитие на децата, а не за дупките на вашата улица. Никъде не споменахте, че улицата на Марин Върбанов е и ваша. Аз живея в две улици, имам и долу. Постоянният ми адрес се води до улица 22 септември, господин Варнещайн. И това не знаете. И ви като не ме каните на гости, откъде да знам къде да живеете? Не искам да контактувате с мен. Да, няма да занимавам колегите. Да, не. Друго комуникираме тук с госпожа Крушева. Дали някъде в правилника е записано, че нямам право да водя заседанието, което, когато касае доклад нас... Вие вече говорите. Да, но мога по време на гласуване, примерно, да иска друг да води. Но няма така записана разпоредба. Така че, колеги, да, господин Добрев иска думата, моля, заповядайте. Уважаеми господин Петров, уважаеми дами и господа общински съветници, това, което се опасявах от преждеговорившите в първите 30 минути, го превръщаме в момента сега с господин Петров. Моля ви да не изпадаме в тия диалози, които, освен че са интересни като сюжет, не носят нищо полезно за дневния ред и за какви решения ще бъдат взети на сесията. Улиците са в изключително тежко състояние, но не е тук и не е това начина да мислите, че ще ги правите така, като популистически говорите. Така че апелирам да се придържаме към дневния ред, да не иронизираме сесията и да вземем важни решения за града. Благодаря ви. Благодаря, господин Добрев. Господин Петранов иска реплика. Благодаря, господин председател. Аз мисля, че 4000 лева с парите на гражданите на Оряхово са достатъчно важно нещо, за да има дискусия по въпроса. Знам, че вашето желание е има как да няма никаква дискусия за половин час да приключи сесията и да ви се гласуват нещата. Виждам, че всеки месец почнахте и сесии на подпис, нали, защото там никой гражданин не вижда за какво става дума. Да може да е скрито, покрито всичко, а говорите за прозрачност. Те хората са измислили една поговорка по този случай за попа, за какво говори и какво върши и така нататък, но да не я споменавам, че не обичам да го богохулствам. Благодаря. Благодаря ви, господин Петранов. Нека да дадем думата на госпожа Корнова, кмет на село Салановци.
общински съветници, господин кмет, кметове и гости. Нямах идея да вземам отношение по докладната, само ще ви кажа за какво става въпрос. В Селановци с подготвителната група, с децата и с юношите се занимава треньор Любен Иванов. Работи в момента 48 деца, които 3 пъти седмично провеждат тренировки. През седмица пътуват, като най-близката и дестинация беше Ихтиман. Да, ползват ученически автобус, но този ученически автобус се зарежда с гориво от собствения джоб на клуба. Няма да ви казвам с какви форми играят. Можете сами да дойдете да видите. Излишно е въобще да коментираме, че едни 48 деца имат нужда да се развиват, да спортуват. Благодаря за вниманието. Заповядайте, господин Петров. Благодаря ви, госпожо Пойнова. Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, госпожо кмет на Селановци, всички 48 деца хубаво е, че спортуват. Всички деца на Оряхово имат право да спортуват. Въпросът е какво правим ние за всички деца. Нямаме една детска площадка. Ето по телевизията ни даваха преди време, да видиш, за 100 години и така нататък не била правена детска площадка, с което не съм съгласен, разбира се, но не е правена детска площадка от не знам колко време. Направете нещо, което е за всички деца. И вие казвате нещо много, не трябваше да го казвате от тази трибуна. Ученически автобус се ползва за превоз на тези деца. Нямате право това да го правите. Нямате право. Не дейте по-добре го казвайте. Защото едно писмо до МОН и може да бъдете лишени от този ученически автобус, който го ползвате, не е правомерно. Сега, по тази логика той господин премиера плаща правителствения самолет и вие сигурно като съпартийци сте решили, че пък вие може да ползвате държавните автобуси за тази